Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате отблизо, а аз съм Боряна Граматикова. Ясно е, че COVID промени човечеството, но посред масовата психоза тази година успяхме да станем свидетели и на невероятно трогателни моменти. Даже, може би, добрите дела бяха по-видими от всякога. На едно такова попаднах през седмицата и реших да започна днешния епизод на отблизо с него. Става дума за изложбата «Прозорците на Уотън в страната на чудесата». Дори в момента се счита, че това може би е най-голямото арт-шоу на открито в света. Макар че да гонят рекорди далеч не е било част от идеята на жителите на английското градче. Преди месеци те започнали да режат гланцови блокчета, да събират цветни парцали и да лепят коледни лампички по прозорците си, създавайки прелесни картини на тема «Общност». Целта била да покажат съпричастност на всички, отивайки за нощна смяна лекари, медицински сестри и хора, които се борят на първа линия срещу COVID. И въпреки, че украсяването на прозорците в Уотън се случва всяка година, през февруари са се включили най-много граждани и над 500 прозореца с различни изображения всяка вечер предоставят на минаващите COVID-безопасно ходене в художествена галерия на открито. Идеята е да внесат поне малко радост в тези смутни времена. Но толкова за Англия. Връщаме си се в България, а аз бързам да започна днешния епизод, защото ще бъде малко по-кратък. Вижте какво ви очаква. Днес предаването ще видите Аштон Ка, българката с множество европейски награди за превъплъщенията и в жива статуя. В рубриката «Зооприятели» всичко за историята и отглеждането на причудливата порода котки Сфинкс. Как изглежда живота в българското село през обектива на социалния фотограф Ивелина Берова. Уважаеми зрители, следващата ни гостенка с редакторите я дебнем от първия епизод на отблизо за този сезон. И ето, че половин година по-късно успяхме да я доведем до студиото. Не защото е била твърдо против да дойде, а защото нон-стоп обикаля друмища далечни и рядко си идва в България, понеже тя е именит артист и много търсен човек. Статуя. Тя обиколила света, превъплатена като пекар или пощальон и има награди от международни фестивали. Днес е при нас, за да ни разкаже всичко за нейното изкуство. При мен е Надежда Гончева или Аштон Ка. Здравей, здравей! Здравей! 6 месеца по-късно! Най-накрая! Добре дошла в нашата студио. Благодаря. Много се радвам, че днес си на гости като човек, а не като човек-статуя, защото аз те познавам само като такъв от многото снимки и клипове, които съм виждала в социалните мрежи, където всъщност те открихме. Да. Кажи ми сега, ти колко превъплъщения имаш като човек-статуя? Може би станаха вече около 17. 17? Някои от тях още не са напълно завършени, но... Работиш. Да, има някакво въпроса. Да. Кое е най-трудното в твоята професия? Защото на мен ми изглежда абсолютно невъзможно това, което ти правиш. Всъщност на мен въобще не ми е трудно, защото страшно много ми харесва. Да кажеш, че ти е много трудно. Защо, нали? То трудно изглежда отстрани. На мен просто ми е толкова много забавно, че... разбира се, като те заболят малко мускулите, си казваш, ето тук. Но всичко преминава. Просто това, което се получава, начина по който реагират хората е толкова силен, че е като филтър. Просто... Така ли, всичко ти минава? Да. Защото аз като се да правя 30 минути без да мърна и се почва кръста ми и трябва да седна. Ти трябва да си в някаква страшно тренирана форма физическа, за да можеш да издържиш това нещо. Опитвам. Опитваш? Не съм от много спортистите. Карам колело. Mm-hmm. Това е истината, че карам колело почти всеки ден. Това е така, да. Но до там се свеждат нещата. До там. И... Кое е най-трудното нещо в твоята професия? Да влезеш в образ, да излезеш от него след това? Да излезеш, май. Да излезеш от него. Да, защото се усещам, че в ежедневието много често имам разни движения, които са абсолютно... Артистични. Те са ми точно от начина по който стоя на улицата на фестивал, на събитие, от начина по който заставам. Да. А как реши да станеш човек-статуя, жена-статуя, ще да кажа, човек-статуя? Защото знам, че ти си актриса, 5 пъти се опитвала да влезеш надпис, не са те приели, тяхна загуба, уважаеми зрители. Но кажи ми, актьорската професия е изключително динамична, а ти я замениш за нещо изключително статично. То стана много случайно всъщност. На мен основната цел винаги ми е била сцената
и по-специално кукления театър. И след като отидах вече там, бях толкова щастлива. Всъщност, съвсем случайно, с течение на обстоятелствата, стана така, че аз заминах и реших, нали, да направя първия си костюм. Разбира се, имаше много предистория. Но така се случи. И всъщност, след втория месец, в който аз играех на улицата, ме срещна един колега, вече жива статуя, който ме запали. Той ми даде контакт за за първия ми фестивал. Аз отидах там, запознах се с колеги, с приятели и то се завъртя. То просто се завъртя, стана някакси. Да. Даже не съм го и мислила как точно. То просто се случи. Се случва само себе си. А кой ти беше първия герой с много предистория, както казваш ти? Първия герой беше Пекарчето. Пекарчето. Аз съм те виждала като Пекарче. Все още го правиш Пекарчето. Пекарчето го играе все още. Той е всъщност и най-играния герой до момента. Когато излизам на улицата да играя, в повечето случаи съм с него. Той е правен специално за улицата, нали? Това беше... И стана сладко, защото тогава един човек ми каза, че търсят някъде жива статуя. Защо да не пробвам? И аз се замислих и си казах, защо да не пробвам? И започнах да гледам в интернет. Други приятели казаха, ела ти, щом така ще правиш, ела на нашето откриване на галерия да раздаваш кестени. И аз казах, ами добре, тогава трябва да е нещо свързано с храна. Да. И така се започна, нали? Всъщност се стигна до самото Пекарче. И последното беше, че колега тук от България, също жива статуя, в този момент ми каза, ти знаеш ли, че аз правя готвач? И аз казах, аз тогава ще направя пекар. Защото и аз вече бях решила нещо подобно да правя. И така стана, от едно на друго, съвсем случайно. И всъщност Пекарчето е... Да, а понеже каза, че той ти е образ специално разработен за улицата, т.е. имаш образи за улицата и за фестивали, така ли? Това са две различни губернии. Не. Просто на улицата, когато излиза човек всеки ден, е по-лесно да има нещо компактно. По-бързо да го облича, по-бързо да се гримира, нали? А има много от другите характери, например, са по-трудни за да ги помъкна с мен, с целия реквизит и с всичко останало и нали, мястото, да търся място, където да се преобличам. Така че аз и с другите играя на улицата просто е така, но за да ги разработвам просто. А с Пекарчето, с него... Той е точно за това, нали? Точно за това първия, да. А кой ти е най-сложният образ, който ти отнема най-дълго време? И колко време ти отнема всъщност най-сложният ти образ да се превъплатиш в него? Грим, коса, дрехи? Флъфи е една пишна плувкиня, която тя отне много дълго време самия костюм, изработването на костюма. Те бяха проба след проба, 2 години горе-долу правих този костюм с сценограф, след това с шивачи, въобще с много екипство. Хора ми помагаха нали, в някакви моменти, докато това се случи. Защото имаше там много... И колко време се гримираш и за да влезеш в този образ? Ами, с нея се гримирам около 40 минути горе-долу, но докато го облека самия костюм, защото те са едни дебелини, които ги обличам върху себе си и то не трябва да изглежда като че да са сложени върху мен. Трябва да изглежда като да са мои. Заради това е по-такъв. И колко време ти отнема да се... Ми, около 2 часа. 2 часа и нещо. Часа. Някъде, докато... И после е така. С него, нали, конкретно така. Но с различните характери, нали, различно. Зависи някой от тях. Рисунката по лицето е повече време, отколкото обличането. И пак средно 2 часа. Всяко нещо си има специфика. Але това адски много време. Даже сега си спомням едно интервю на Джим Кери, като ми казваш 2 часа, че ти отнема, който в първия филм за Гринча, който открадна Коледа, казва, грима беше най-ужасното нещо. 10 часа простетики и грим. И всеки път си казах, правиш го за децата. И много пъти всъщност му се искало да се откажа точно заради това гримиране и толкова дълго отнемащо абсолютно всеки ден. Наскоро, ти сигурно знаеш, един кореец постави и световен рекорд, бидейки човек статуя 20 часа. Колко най-дълго си седяла ти като в образ? Без да мърдам, не са часове, нали? Те са минути, защото неминуемо минава някой, нали? Да. И
ти му обръщаш внимание. Но най-дълго без да мърдам са 40 минути, иначе 8 часа. 8 часа така на подиум седиш. Това ли всъщност е най-сладкият момент от твоята професия? Когато излезеш на улицата и детенце мина и те закачи... О, колко е хубаво. Ама те са... Той е като сън такова. Те са... Или дечица, или възрастни. Аз понеже имам сантимент към възрастните хора и... Такива хубави моменти са мимо. Една баба имаше, която пресече площада, сигурно 20 минути вървя с това. И аз вече се разтапям, аз я виждам, тя е срещу мене. И така ми прави. Върви срещу мен и я така ми прави. Тя знае, че аз я виждам и да. Аз знам, че тя на мен така ми прави. И пристига, поглеждаме в очите, пуска монета и аз само правя така. И тя казва, не, ще падна. И значи много сладки моменти в твоята професия. Да. Запомнящи се. Добре, психически какво се случва в главата ти, когато не трябва да гледаш хората в очите, предполагам, за какво си мислиш, когато трябва да бъдеш статична и да не обръщаш внимание на хората, които се опитват да ти го привлекат? Само за хубави работи. Само за хубави неща, които ми се случват, за хубави планове, които имам, защото в такъв момент е трудно да изгониш, ако се появи нещо натрапчиво, не е много приятно, защото. Да. Нали, състоянието въобще на тялото е едно такова лежерно, леко малко на по-бавен оборот. Като медитация, така ли? Ами май да. Изглежда така се получава, без да съм го търсила. Въобще сякаш така се получава, но то наистина е леко на... И само за хубави неща, но имам време за всичко да помисля. Имам време да си правя планове, имам време ако работя върху някой костюм да му помисля детайлите. Да. Имам време за абсолютно всичко, което е много хубаво. Това ми е личното време. Да останеш сам на саме с мислите си, наистина е нещо... Личното, да. Да, хубаво. Добре, какво се случи с твоята професия по време на COVID, когато улиците всъщност опустяха заради ограничителни мерки? Ами, то... Аз го разделям така. Преди COVID и сега вече, нека да кажем, че отиваме към след. Пост-COVID. Нали? Така, пост-COVID. Та... Годината преди аз бях започнала един проект да сформирам група с артисти, с приятели и актьори тук в България, с които да работим заедно. Да... Те са актьори и са с желанието да играят като статуи. Обаче по време на COVID, нали, следващия етап, всичко... Да, замръзна. Да, докато бяхме в ужас какво да правим, как да се оправяме, нали? И благодарение на Фонд Култура всъщност, те пуснаха програма, по която аз кандидатствах и ми отпуснаха финансиране за обучение на артисти. О, супер. За едногодишно такова. И всъщност сега всичко това продължава. Така че COVID за мен беше изключително такъв... Интересен момент. Да. Започнах нещо, приключи, но всъщност COVID е момент, в който трябваше да съм по-гъвкава и станаха нещата. Да. Така че сега... Виж колко е хубаво, че няма да има нужда те хора да крадат занаята, ти ще им го предадеш, учейки ги. Те са актьори, нали, но просто те са си специфики, които то всеки... който би искал, би могъл да се... Абе, как бе специфично си човек статуя? Типа сега скромничиш тук, ще кажеш, че едно нищо работа излезе това, дето го вършиш ти. Добре, разкажи ми, какво се случва на тези международни фестивали, в които ти имаш и отличия за хора статуи? Какво представляват те? Опиши ми го като човек, който никога не е стъпвал на такъв. Ами, това е абсолютна магия на тия фестивали. Ние се срещаме хора от цял свят. Да. Обикновено се виждаме само на тези фестивали. С някои от тях вече поддържаме и приятелска връзка, но предимно се засичаме на тия фестивали. И то е един-два дни. Истинска радост и щастие. Обменяме опит, разбира се. Всеки чака да види новия костюм, новия характер на своето приятелче. А, ти видя ли на този? Видях, а, какво мислиш? Ага. И е много приятно, защото обсъждаме. Да. Даваме си съвети. А има ли мода във вашето изкуство? Получава се така, че да, то се развива. Мода точно просто има някакво развитие, нали? То не е просто само статуя каменна, бронзова. То се развива. Има дървени, има... Да. Какъв ли не тип? И то наистина с времето някакси се развива, както и начина по който се играе.
ходейки на тези фестивали, виждам как става все по-различно и по-различно и е много приятно. Например, има вече представления. Ние направихме една група от 10 артисти, International, и с тях имаме два проекта, с които сме участвали тук няколко пъти в България. Да. И ние правим представление. Тоест, правим... да си човек статуя не е само за соло артист работа. Не е необходимо да е само за соло. Може да бъде в екип. Да. Могат да бъдат няколко статуи, нали? И има различни варианти, нали? Да впечатлите публика, търсите си вие начини да разнообразявате, защото те много бързо свикват публиката с нещо, което не се променя дълго време, нали? Тя си иска своето, няма как. А има ли нещо, което ти се иска да се промени към по-добро в твоето изкуство? Ами аз си го харесвам такова. На мен ми харесват дори тия моменти, дето не са толкова приятни, когато някой дойде да... Нали, така. Стига да е топен вандализъм ли има при вас? Грубо казано, но има да. Но дори тия неща по някакъв начин малко те заземяват, така ти порежат егото, защото отиваш, тук, нали, изведнъж идва някой и ти разказва набързо играта. И си казваш, ами да. Така че дори това е окей. Аз го харесвам такова каквото е, затова толкова много ми харесва. Да. Защото е на улицата, защото е директно с хората, директна връзка, веднага на секундата имам обратната връзка. Да. Веднага разбирам какво мислят. Не чакам да го видя някъде, нали? Просто то е за секунди. И това е много, много е приятно. Да, натурална първична връзка с публиката. Да, точно такава е. Да. Много ти благодаря за днешното гостуване. По-често си идвай в България, ако обичаш, да може да те храним по-често. Уважаеми зрители, следва рубриката ни за приятели, в която каним специалисти, които ни разказват как правилно да се грижим за домашните си любимци. Може би има някакъв малък шанс всеки от вас да е чувал за един малък underground американски сериал, наречен «Приятели». А всеки, който го е гледал, не може да не си спомня ето тази сцена. В нея Рейчел казва, че си е взела котка и Рос я пита, а защо обърната отвътре навън? За някой и това е паметен комедиен момент, но за мен отбелязва мига, в който за първи път видях котка Сфинкс. Епизодът е от 1999 година и 22 години по-късно най-накрая ми се отдаде шанс да видя на живо такава котка. Доживях! Мои ководещи в рубриката днес ще бъдат доктор Анжелина Генчева и Павлин Върбанов, които ще ни разкажат всичко за породата канадски сфинкс. Здравейте, мили мои гости! Едната котка отиде зад пердето. Колеги, ако може да я хванете. Здравейте! Здравейте и на вас, скъпи ководещи и котенце. Това облечено за първи път в пелеринка, разбрах. А това е един европейски шампион. Да. Така ли? Представи ни го, аз съм такава знаменитост. Това е Ицо. Ицо? Да. Добре. Това е домашното име. Иначе името му е Ридус. Ридус. Но на гадено си му викам Ридус. Ридус, да. Той е в процедура за световен шампион. Процедура за световен шампион? Но поради пандемията все още му остават няколко изложби, за да стане световен шампион. Аз първото нещо, което чух за канадския сфинкс и тези котки, че всъщност са много галевни и много любвеобилни, повече дори от обикновените породи. Бих казал, че нямат нищо общо с котките. Това е повече куче и маймуна, отколкото котка. Защо така? Човешко дете. И човешко дете. И човешко дете. Различават се много от другите котки по нрав, по характер. Умира за човешко присъствие. Просто това е купне за това нещо. Така ли много ли страдат, ако заминете някъде, примерно, и да ги оставите? Много се привързват. Много се привързват. И затова е най-добре да са до година, 2-3 месеца да се намерят постоянните собственици. Да. Разбирам. Те всъщност по много неща се отличават от обикновените породи котки, ако могат така да ги нарека. Като погледнем, имат още една фаланга. Пръсти. Да. Държат се като човек. Ето. Да. В определена възраст ногтите им закърняват. Закърняват. С много рязане. Трета, четвърта година големите индивиди вече просто ногтите им не се режат. Закърняват и си остават така. Знам, че дължината на годините им също е по-особена. Ами, за момента се говори, че 24-26 години е достигнал сфинкс. Е живял, да. Но при нас за момента знаем на 14-15 години живи котки. Павлина, много са топли. Аз така като го галя, много е топла да. Котката сфинкс.
Защо е такава телесната му температура? Телесната температура е по принцип по-висока от човешката. Те са с много бърз метаболизъм. И точно заради това. Да, а може би сега е времето да обясним на нашите зрители, че това всъщност не е изкуствено създадена порода, каквито са много такива. Да. А, това си... Каква е историята на тяхната порода? Породата произлиза средата на 60-те години в щата Онтарио. Се раждат чисто голи котчета. Просто хората остават изумени от цялата тази история и започват да ги селектират. И 75-та година се получава първият, който отива на изложба, мъжки канадски свинкс, епидермис. Епидермис? Да, епидермис. И това е... Виж колко хитро обаче това се възмите името. Това е защита основоположника на породата. Основоположник. Ама те също сега като ги галя не са съвсем голички, имат нещо като мъхче, нали значи, така? Това също има разновидности. Кожата на сфинкса има три разновидности. Ицу е... Восък. Восък. Чисто безкосен. Мога ли да го пусна Ицу, че той така иска да шава или той иска при женската да дойде? Ицу. Ама той при женската ще дойде? Не, няма проблем. Това е мидъл браш. Така. Котка, а това си е прасково. Леко има мъхче. Леко има мъхче. Да, но... Леко грапава на пипане. Леко грапава на праско. Пипане, като все едно, че пипаш праско. Да. Докато Ицо е чист, просто като човешка кожа. Да. И този вид котки изискват страшна хигиена. Страшна хигиена. Защо? Какво е по-специфично? Защото се потят. Лятото при над 30 градуса се потят и ние ги къпим на 2-3 дни. На 2-3 дни. Да. Да, пък аз знам за обикновените породи котки. От ветеринарни лекари знам, че повече от веднъж в годината не е добре да се къпят. А при тях явно доста по-често. Да. Тези са необикновени и затова и другите. И грижите са други. Те свикват и си просто банята се имат като хората. Да. Търсят се. Не реагират така остро на банята, както... Нямат никакъв проблем. Както другите. Даже си искат, така ли? Да. Ма да. Той ще ти заспи в ръцете, бе. Той е толкова благичко това животин, че просто уважаеми по време на баня зрители. Така... По време на баня пак е същото история. Така ли? Много се учат, подават се страшно на дресура, като кучетата са седни и легни, ела тук, извеждат се на повод. Да, в Русия има много развъдници, които си разхождат кучетата. Кучетата с котките. Кучетата с котките. Да, не се плаши от кучета. Идеално съжителство е с... Наградник си го води на каишка. Да, на каишка. По парковите даже... Вие вашите разхождате ли ги из племенските улици? Могат ли да ви видят вашите съседи така с котки на повод? Нашите са много. А пък още повече, че ние имаме и добермани, и папагали. И всичко ни е разделено. Между другото, в интернет срещнах много противоречиви теории за това хората с алергии. Добре ли е да отглеждат котки свинкс, понеже нямат кози, не би трябвало да не действат зле на алергиите, или не е добре? Аз съм астматик. Аз съм точното показно. Слюнката прави белтъчините, които хората имат алергия от тях. А тези не се ближат. Те просто нямат тази нужда. Да. Невероятни очи имат всичките. Аз такова синьо в котка много. Цвета на синьото при тези котки е 4 цвета. 4 различни цвета. Deep blue, дълбоко синьо. Прицо е светло синьо. Тя е с по-дълбоко ще стане. Да. И те така са... цвета на котката започва с буква и завършва с цифра. Ага. Цифрата е цвета на очите. Ага, разбирам. Ама стига си го наричал Ицо. Той е европейски шампион. Не му истинското име това. Ицо. Той се е свикнал. Ицо. Видя да е Кири. Добре, тя е изложбена котка ваша, както казахме, в подготовка да стане световен шампион. Кажете, какви качества се търсят в един шампион, когато го заведете на състезание? Ами... През какво трябва да преминава? Стойка, какъв цвят трябва да бъде? Цвета няма нищо общо. Допустиме с всеки цветове. Трябва да има ринг поведение, което го наричаме фенологите. Първо трябва да отговаря на стандарта на породата. Отговаря на стандарта на породата. Другото, което е, примерно, да застане в стойка, което е изложбена стойка, пред съдиите. Да. И да умее да позира. Така че много са съвкупностите. Хем си котка, хем си манекенницо. Да. Добре. Много полезно да го знаем. С какво по-специално трябва да се хранят, за какво трябва да внимават хората, които, да речем, сега си взели едно малко котенце сфинкс и не знаят нищо за него? От какво най-много да го пазят? По принцип, докторката ще отговори. Тя се занимава. По принцип не е толкова по-различно, колкото гледането на обикновена котка, но храната е много важна. Нашите както са голи, ако
не се намери точния вид храна, могат да започнат и никнат косми. Както сме имали, имали случаи. Имали сме и тези проблеми, да. Да, семейство, което премина на така по-достъпен вариант и започнаха да се оплакват. Коригираха се и всичко си дойде на мястото. Да. А е лошо, ако започне да им, да им раснат косми. Значи нещо не е наред. Породата, мутира породата. Аха, значи това е ясен признак, ако започна да му значи има си, косми, вече че... само две фирми са, няма да споменавам, да не правя реклама, които правят специална храна за канадски сфинкс. Да. Ние си храним по принцип с месо, защото това си е хищник. Суровото месо е задължителна част от менюто. Да. Сурово месо, телешки сърца, свински сърца, пилешки гърди. Аха. 2-3 пъти в седмицата им се дава и другото е вече гърно. Те са си хищници. А ловуват ли? Хващате ли ги нещо да се опитват да ловуват? Играят много с играчки. Имат, имат и хищническото поведение. Да, нещо, дали са им мърда, се запазили да. Инстинктите? Играят, като... Имат специални играчки, с които с вънче, с подвижни мишки. Подвижни мишки. И много са бързи и повратливи, но едно кот, да. Защото това, де-факто, като го погледнеш, е страшно бързо. Страшно бързо. От какви болести най-много трябва да ги пазят хората? Както всички домашни животни, особено както са нашите родословни, има си задължителни ваксини. Вече ветеринарната грижа е на много високо ниво. Освен това, има вирусни инфекции, има от които има и сезонни, които може с, да донесем от улицата нещо. Но не бих казала, че са по-боледуващи, отколкото останалите породи. Характерно за тази порода е, че са застрашени от кардиомиопатия, сърдечна. Ако наследство се предава, затова е много важно какви са родителите. Затова в една семейство, с което започва в един развъдник, е много важно с каква кръв се започва, какви са родителите. Здрави трябва да бъдат от елитни развъдници, за да може бъдещото поколение да бъде здраво, най-малко. Здраво и безопасност. Много малък процент тогава от тези очаквани... Почти е нулев. А тази малка приятелка, която сега е така, въобще не помръдна от вашия скот. Ето, значи годете на изложбе, тя си позира, тя си е родена. Готова, да. Знам за тази порода котки, че им е по-студеничко и заради това всъщност обличането в дрешки не е някаква инстаграм мода при тях, нали така? Не. Не, по принцип... Всяко семейство си има зона на температурен комфорт, в която си се гледа. Има хора, които обичат на 18 градуса да се отглеждат, други на 26. В този температурен комфорт свиква и домашния любимец, който може да е и от нашите котки. Те се приспособяват към температурата, която не трябва да е под 20 градуса обаче. Да. Зимно време, колкото и да се приспособяват. Да. Така, понеже 22 години съм чакала за да видя котка сфинкс, уважаеми зрители, сега ще си послужа с една хитрост и ще ви оставя да изгледате едни реклами, докато аз им се нарадвам и така се сбогувам с Ицо, с европейския шампион. Така че след това продължаваме след рекламите. Вижте по какъв начин продължава отблизо. Останете с нас и след рекламите, за да не пропуснете. Как изглежда живота в българското село през обектива на социалния фотограф Ивелина Берова? Здравейте отново и след рекламите, вие гледате отблизо. Без да имам каквито и да било претенции, че имам око за естетика, намирам изкуството на следващата ми гостенка за изключително вълнуващо. Тя е социален фотограф, т.е. не снима модели по бански в студио, които премятат коси от едно рамо на друго, а обикаля по села и паланки, за да снима истински хора. Как изглежда техния ден, как изглежда тяхната радост или тяхната тъга и самота. Снимките й няма претенция, няма фанфари или филтри, а само натурални моменти от живота в българското село. Какъв е той, ще ни разкаже фотографът Ивелина Берова. Здравей, Ивелина! Здравейте! Благодаря за поканата. Моля ти се, чувствай се свобода винаги да идваш в нашето студио. Преди време ти представи проекта Хроники от България. Нашите зрители след малко ще видят фотографии от него. Кажи ми, каква България искаше да представиш ти на публиката тогава? България каквато е. България... неподправена, без маска, без грим, без заобикалки. България, която изобилства от примери за изключителност,
в ежедневното, в обичайното, в това, което хората традиционно считат за неинтересно, за банално, а то прилива от изключителни случаи, от изключителни хора, от значими моменти. България, която се променя, България, която няма да бъде същата, и толкова бързи са промените, че... Дори в българското село ли са толкова бързи промените, където често обекта на твоите снимки? Да, да, дори там. Прозорецът, през който аз гледам, всъщност е начинът на живот на хората. И той на някои места е запазен непокътнат. Или пък на други се променя се с времето, но неизменно носи информация много богата за корените ни, за... дава една дълбочина към изконното, към българското, към душевността на българина, към вековната мъдрост. Това е прозореца, през който гледам, пътувайки селата и търсейки тези примери на изключителност в селата. И всъщност аз просто се опитвам да съхраня по някакъв начин духа на времето или онова, което си отива завинаги безвъзвратно. Опустява ли българското село и въобще имаш ли някаква идея през колко села всъщност е преминала ти с твоя фотоапарат? Нямам идея през колко стотици, съм минала, десетки? Но със сигурност са стотици. Стотици. Наистина са много, безкрайно много, хиляди километри са. Значи имаш добра идея всъщност какво се случва на територията на България в българското село. Опустява ли то? Опустява, безкрайно много опустява. За последните 10 години, откакто разработвам този проект, прогресивно опустява селото, да. Да. Предполагам, повече възрастни хора остават там, макар че току се чуе, че има някаква тенденция младите хора да започнат да се връщат отново на село, но явно не могат с такива темпове, с които всъщност обезлюдява българското село, да го населят обратно. Има такова усещане, което човек може да добие, ако гледа повърхностно, ако просто преминава. Да. Ако отдели повече време и влезе малко повече в дълбочината и в същината на живота, всъщност, независимо от това, че наистина е самотно селото, наистина са самотни хората, там може да открие човек такова изобилие от жизнелюбие, от желание за живот, от стремежи, от надежди, които е абсолютно неочаквано. А коя е тази история, която са ти разказвали бабите или жителите на селото, така когато седнеш с тях на раздумка? Която така най-останала в теб и те е впечатлила? Попаднах много случайно в един катун в Странджа на дървосекаческа фамилия. И там всички стереотипи, които аз имах за тази общност, се разбиха на пух и прах. Това, което там видях, беше едно строго патриархално общество. Мъжът, който обядваше пред очите ми, беше седнал на един камък и пред него една малка ниска тепсия с питка, опечена от жена му. Те пекат хляба си в пепел. И един тиган, пълен с бъркани яйца. И той обядваше, след като се беше върнал от гората. Всички останали, сестра му, жена му, двете му сестри, жена му, племенниците му, децата, стояха прави, докато той се хранеше. Изчаква го, така ли? Стоят прави, докато мъжа, който изкарва прехраната на семейството, се храни. Майка му, единствената така възрастната жена, само тя седеше на входа на палатката им. И аз толкова се впечатлих от това уважение към по-големия, към оня, който изкарва прехраната на семейството. Толкова беше в противоречие с стереотипите, които имах, отивайки
попадайки на това място съвсем случайно, че след това много дълго време мислих за този изключителен пример. И на следващата година отидах отново и прекарах една седмица заедно с Катуна, за да изследвам начина им на живот и изобщо да науча нещо повече за тях. Всички истории, които запечатваш ти с апарата си или остава да живее след това дълго с теб? Като си тръгнеш, мислиш ли за тях? Остават ли в теб? Много дълго време остават въпросите, които възникват след тези срещи. Да. И след тези истории. Гьоте мисля, че... Поправете ме, ако греша, но Гьоте мисля, че е казал, че човек вижда това, което знае. Тези пътувания, тези истории, тези срещи с хора ме променят много, обогатяват ме изключително много с въпросите, които повдигат. Житейски, философски, лични, ако щеш. Аз намирам себе си именно в това да търся такива въпроси и отговори. Това са някакви въпроси и отговори на личността. Да. Казваш, че една голяма част от това да бъдеш фотограф е и търпението всъщност да уловиш кадъра на теб. Колко време най-много ти се налагало да изчакаш, за да запечаташ точно това, което търсиш? Търпението, за съжаление, не е от най-силните ми качества. Освен това, аз съм и любопитна. И така, не мога да изчаквам твърде дълго време. Просто защото искам и още, и още, и още. Да. Но да, фотографията учи на едно... изисква едно вглеждане в нещата, учи на съзерцателност. И това наистина така учи на търпение. Не съм чакала много дълго време. Разчитам на случайността. Да, някои хора казват пък, че най-хубавите кадри се получават точно спонтанно. Да. Спонтанността е това, което ме вълнува. Всъщност спонтанната среща с непознатото ме вълнува. Така че не изчаквам прекалено дълго, но си давам сметка след това, че е трябвало малко да поизчакам или нещо друго. Случвало ми се да се върна втори път на същото място, да. Защото нещо ми е липсвало в кадъра. Да се опитам да го намеря по същия начин. Никога не е същото втория път. Така че... Пак между другото така. Така че наистина нещата винаги момента... се получават по-добре на репетиция. Това е стара телевизионна мъдрост, която всички знаем. Моментът е важен и освен това той е наситен с субективна емоция и заради това е силен именно в неговата спонтанност. Аз знам, че ти освен социален фотограф си и много социално отговорен човек и винаги когато ходиш по българските села, всъщност им отнасяш нещо, храна, неща от първа необходимост за хората, които живеят там. Нали така? Да, всъщност така. Не, кой знае какво това, което правя. Много километри съм обикаляла, много километри съм минала, много села, много срещи съм имала. И в началото, когато случайно разговарям или срещна човек, който виждам, че е в очевидна нужда или в очевидна невъзможност. Има хора, които просто се разболяват физически, не могат да си бъдат сами полезни на себе си. Няма кой да им помогне. Искало ми се да мога нещо мъничко, по някакъв начин поне да помогна. В много населени места няма магазини. Не можеш дори да отидеш да купиш нещо. Идват магазините често на 4 колела. Това са бусове в много села, които идват два пъти седмично, отварят се едни врати и в центъра, който може да стигне до центъра, който е в движение, си купува хляб и стоки от първа необходимост или каквото си е поръчал. Но на много места това е на практика невъзможно, трудно. И когато човек стигне до един момент, в който не може сам да си помага в градината, наистина ми се е искало да мога да помогна. И като не съм можела, направих една серия с фотосесии, главно с приятели и други, от които отделих един ресурс, точно в който да мога, просто като тръгвам, да си напълня багажника с консерви и с всякакви такива трайни
неща. И ако срещна, аз не ги търся хората целенасочено, ако срещна някой, който има видима нужда, да мога нещо да направя. Да мога нещо да направя. Просто така мисля, че света се движи от добрите хора. Малките неща. Да. Не всеки има възможност да направи велико откритие или да направи огромно добро. Обаче, ако много хора правят по възможност, това е в моите възможности. Mm-hmm. Нещо мъничко добро, ако мога един човек да зарадвам днеска. Да. Това е повече. Разбирам, много ти благодаря за днешното гостуване, Евелина. Знам, че имаш нов проект, който подготвяш, така че ти пожелавам и успех с него. Много ви благодаря за поканата. Следващата неделя в Отблизо очаквайте Сдружение Устремени, в което доброволци подновяват българските знамена по планински върхове. Извънредно положение с актрисата Богдана Трифонова, или иначе казано Боги от БГ Радио. Вижте трогателната история на Бойко Роджер Гренцке, изоставеното момче отдало живота си да спасява изоставени кучета. Толкова за днес, уважаеми зрители. Време е да запея стария си рефрен, а именно последвайте ни в Инстаграм и Фейсбук, където само трябва да напишете Отблизо. И ние ще ви скочим все от някъде. А на екраните ви ще изкочим отново следващата неделя, точно в 11. Сега останете с програмата на БНТ. От мен, довиждане!